Дет съм правил с новата програма. И на него показвам. Не съм го пускал. Но трябва да го пробвам после. Тама ще пробвам. Ти си малък, ти разглеждаш диска. Може ли да говорите малко по-така? Аз... Преди две години се върнах от чужбина. Извинявам се, че не говоря добре български. Вуче, ти ли поудя? Вуче, ти ли поудя малко? Поудяхме всички. Но както се казва, как беше на български думата conversation, разговорите, да, разговорите трябва да върват. Да. Това записваш ли го някъде или само си говорим? Не, там си говорим. Говорим и нищо не разбираме. Аз мисля да пусна записвам, а то наш колко страшно записва. За 5-6 минути записва 3 гигабайта, не е страшен. Къде тръгваш с вашата ръка? Най-купът се стръскам и мисля да... Чакай, отиваме, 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 сорок вкъщи. Си го гледам банята. Госпожо Дамянова, кажете нещо. Нещо. Смисъл. Нещо без смисъл. Нещо без смисъл. Ама вие на нещо те изтръщава. А вие, господин Калин, фотографа, Пулицър е ваша другата година, съм сигурен. Да. И сега е моментът да тренирате. Пулицър. И сега е моментът да тренирате вашата реч. Наградата Пулицър. Уууу, ставка! Шшш. Хай, тренирай си речта. Аз ще базирам с вас. Изглежда няма какво да кажете, но те си написали нищо на личето. Три бири и музиката да свири. Don't kill my mother. Don't kill my mother. Don't kill my mother. Don't fuck my sister, motherfucker. Don't kill her. Don't fuck my sister. Don't fuck my sister. Na yo bicha ni bele, tu panik da pravia. Zora ten beni bele, se on step od polja. Пей на микрофона, ти не си ли правил? Пей къде ти искаме. Кажи му как пееш пее. Не, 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 нещо за пирено, не? Баста, Ба, къде? Кой чистиш? Бопли чистиш, лещо ли чистиш?